Здравейте, колеги! Днеска, както виждате, страшна, какво е, Жека? Страшна слука! Но да ви кажа, днеска слуката е по-голяма моя, защото гледаме 1, 2, 3, 4, 5 броя ударих и Сашко удари едно мърко. Виж къде, Сашко, това ти ли го удари, бе? Той, да. Сашко, едно черно мърко малко. Но да ви кажа, днеска голяма слука, 5 прасета ударих на една гонка. Нали, който се е, Бисери? Майстор. Който се е майстор. Васко? Какво, Васко? Моето е на Балкана. На Васко още е гората. Няма значение. И моето. Няма значение, те утре ще ги приберат. Утре ще ги прибереме. Утре ще ги приберете. Това е днеска, колеги, голяма слука. И за пореден път доказваме, че Дружинка Чкаларова е номер 1, защото сме Номер едно. номер 1. Това е истината. Пожелаваме на всички весело изкарване на коледните празници, на новогодишните, да са живи и здрави. Или първо на коледните, после на новогодишните, защото ще се включим, ще имаме, нали, допълнително шоу. Още видеоклипове. Затова нека изкарат коледните празници с червено вино, с там хубави пържоли. Свинско и винско. Свинско и винско. Паско, ще пожелаеш ли нещо на нашите приятели, всички да те нагледат? Свинка и Здрави. И са живи и здрави. Това е най-важното. И Васко да удари този сезон. И Васко, Утре ще ги утре ще приберем. удари, нека прощи в гората. Нашите сборите утре ще ги прибираме. Това е, колеги. Чао за сега. Живи и здрави.